Аз съм мечтател, но не ми е достатъчно само да мечтая. Искам да сбъдвам мечтите си. Мечтая да живеем в един по-чист и по-зелен свят. Вярвам, че тази цел е постижима, стига всеки от нас да положи някакво усилие. Дори най-дългият път започва с първата крачка. Трябва просто да се решиш да я направиш. И аз правя своите малки крачки. Заради себе си, заради семейството си, заради приятелите си, заради всички онези познати и непознати, които споделят моята мечта. Такава крачка беше и решението да започна нашия семейен бизнес. Дистрибуция на канадската почистваща система Сирена и професионално екологично почистване по домовете. Исках да се ангажирам с нещо, в което виждам смисъл, което работи за екологичната кауза, което видимо може да подобри качеството на живот. И то веднага. Всички знаем колко опасни за здравето са замърсеният въздух, алергените и прахта. Оказва се, че сме много по-застрашени от тяхното въздействие в домовете си, защото въздухът в затворени помещения може да бъде до 20 пъти по-замърсен от въздуха навън. Само минути след старателно почистване с прахосмокачка и бърсане на прах, повърхностите отново са замърсени. Причината за това е, че турбичките или филтрите на обикновените прахосмокачки не могат да задържат фината прах и я разпръскват наоколо. Сирена работи на напълно различен принцип. Специален сепаратор за вихрем мръсотията и тя се събира в голям воден резервоар. След това въздухът преминава през HEPA филтър, който задържа всички останали частици и накрая излиза от системата пречистен и свеж. Разликата се усеща веднага. Не само, че въздухът вече не мирише на прах, но и цветовете в дома стават по-ярки и изкрящи. Харесвам Сирена и по още една причина. Често казвам, че тя е антиконсуматорски проект, защото е направен да служи дълго и вярно. Тя има 10 години гаранция, лесно се поддържа и не изисква допълнителни разходи за консумативи. Освен това, в сравнение с другите марки комплексни почистващи системи, е с много по-достъпна цена. Ето защо за мен това не е просто частен бизнес, който да осигурявам семейството си, нито само възможност да избягам от нормираното работно време. Щастлива съм, че и аз мога да допринеса с нещо за една по-здравословна и уютна среда, за един по-чист и по-зелен свят.